Как се казваш? Донка. Донка. Имаше, имаше бучка на гърдата, нали? Да. Болеше ли та? Болеше. Направихме една процедура. Какво стана? Няма сега. Бучка няма? Е, няма. Боли ли? Не боли. Не боли сега. Опипай хубаво. Хубаво, шо е, ще и салци. Ало и се. Не, не те боли. Добре.